в тази политическа обстановка не можем да започнем с неполитическа новина, както обикновено, но пък си имаме новина, която се отнася до политическата обстановка. Един нестандартен поглед на протестите, съвсем нов начин на отразяването им. Сигурно всички сте видели жужжащите, подобни на едни гигантски насекоми машинки в небето, които снимат протестиращите хора. Мисля, че те най-добре знаят колко са всъщност хората на улицата, защото знаем, който гледа отгоре, той вижда всичко. Какви са тези камери и как се управляват, това ще ни каже нашият първи гост днес, пилот-операторът Ясен Джабиров. Здравей, Ясене! Здравей! Радвам се да те видя тук, за да ми покажеш отблизо какво означава квадрокоптерът. Това е хеликоптерче с 4 перки, 4 отделни двигателчета и носи камера. Като ми казваш така хеликоптерче с двигателчета, изглежда несериозно, а всъщност това е една много сериозна машина. Да, така е. Която движи камерата, нали така? Да, носи до 2 кг, може да носи голяма камера. Ползваме по-малки, за да лети повече време. Тежестта на камерата има ли значение за плъвността на движенията? Да, колкото е по-натоварен, толкова по-плавно лети, въпреки че по-кратко. Това ли е новият начин на отразяване на протестите? Кой е изобретил тази машинка, това хеликоптерче? Рамката е правена от мой колега и приятел Мариан Матеев. Аз си го довърших за снимане. И това според мен е най-удачният начин, защото се вижда от птичи поглед реално мащаба на протеста. Наистина е така. Те са направо като атракция по протестите. Много хора гледат нагоре, защото интересно изглеждат. За първи път ли протестите се заснемат по този начин тази година? Започнах да ги снимам от февруари месец, понеже го имам от зимата и тогава реших. Как ти хрумна? Кой иска кадрите ти? Кадрите ги качвам в интернет. Не са ги искали от телевизии или медии. И хрумна ми просто, защото се спекулира много често с броя на протестиращите. Така се вижда нагледно. Да, виждаме сега, картинката, която виждаме, всъщност кадри твои от протеста. Да. Какво друго може да се снима с квадрокоптера? Ползват се много сега и за реклами, и за видеоклипове, за всякакви неща, просто дава различна гледна точка. А твоята гледна точка към протестите каква е? Какво мислиш сега, гледайки така отгоре и от високо? Радвам се, че има такава, това е еволюция според мен в гражданското общество и съм съпричастен изцяло. Ти по този начин участваш в протеста. Да, а къде стоиш ти, докато камерата снима отгоре? Значи, първо място гледам да налета над хората и заставам отстрани винаги. Не ти да не летиш, а квадрокоптера да не лети. Да, под пряк мой контрол. И съм обикновено отстрани или на по-празните пространства. А защо има опасност да падне ли? Има много малък процент вероятност, но не трябва да се пренебрегва. Да. Това е машина и стават грешки, някой може да го оцели с нещо. А как реагират хората, когато виждат тази машинка над главата си? Много позитивно, радват му се, идват, снимат се с него. Въобще така много хубаво настроение създава. Много хубаво, наистина. Може ли да ни покажеш как лети? Ако не е опасно, разбира се, за мен, за операторите, за малко студиото, тясно, мисля, да не че ще откачи стане. някой прожектор. Добре, дай да видим. Съвсем малко. Включваш батериите му ли сега? Батериите се Колко време се зарежда една батерия, за да лети колко часа? 2 часа се зарежда и около 8 минути лети. 2 часа се зарежда за 8 минути. Я да видим. Надявам се достатъчно. Действа и като вентилатор, уважаеми зрители, като Мерилин Монро се чувствам с тази рокли, този квадрокоптер. Сериозна машина си е, да ти кажа. Не го наричай хеликоптерче. Да, голяма е. Това от големите модели. Ти знаеш ли за какво друго се използват квадрокоптерите по света? Има много разработки. Вече има интелигентни за разузнаване. Има такива, които се ориентират в непозната среда. Има и такива, които няма да повярваш, но сервират на гостите. Ние намерихме едно такова видео. Гледайте, уважаеми зрители. Професията сервитьор доби напълно нов смисъл. Всъщност, направо загуби смисъл, защото храната ви вече ще бъде сервирана от летящи подноси. Но въведението е направено от японски ресторант в Лондон.
Подносите са леки и могат да летят със скорост до 11 метра в секунда. В същото време от кухнята могат да следят как върви сервирането в реално време с видеовръзка, осигурявана от камери на подносите. Сервитьорите няма да станат напълно излишни, защото някой все пак трябва да насочва летящите си колеги. Колко интересно видео намерихме. Аз мисля, че това е бъдещето на отразяването и на протести, и на много други неща. Вероятно в рекламата може да се използва. Да, вече се използва активно, да. Много в киноиндустрията навсякъде. Да. Ами, успех ти пожелавам. Пожелавам ти да започнеш да изкарваш и пари заради това, че снимаш по този начин. Благодаря ви. А не само за атракция да го използваш. Благодаря ти много, че беше наш гост. Уважаеми зрители, знаем, че вие не можете да снимате от въздуха, най-вероятно, но можете да ни изпратите най-емоционалните моменти от протестите на нашата фейсбук страница Денят отблизо с Мира или на имейл mira@отблизо.bg.